И здравейте хора, аз съм Павел NXT и днес играем Team Fortress 2 при това. Охо, охо. Аха. Цаканите. Аре, ела ми. Ела просто тука. Просто искам да дойдеш. Виж колко е яко. Ела бе. Аха. Така. Спринтим. Добре, то охо. Аз искам да бивам. Този клип го правя за 8-ми път, буквално. А може и повече всъщност да съм го правил. Аз път започнах, примерно, към... Не започнах от първия клип да ги броя. Всъщност първия ме домързя да го обработя и не го качих. И го изтрих всъщност, не знам защо. Опа! Да. Не го качих, защото ме мързеш да го обработя и го изтрих. Но пък трябваше да снимам на Майнкрафт и не ми се получи отново. Между като PvP Fighter PvP е затворен. И пак казвам, всичките томболи са премахнати. Спрете да ми спамите по скайп. Добър ден. Ето от моите. Мирга бе? Добре, не го мирга той. Де бях снайперист. Така. Спринтиране. Сега. Аз няма да издържа обаче на тия. О, не там. Не, няма хора там, трябва да се кача. Там е. Там се изкачваме, бе. Така. Да взем малко. Какви са другите от моят тим? Инженери, скаути, един снайпер сме ние. 3 скаута, 3 инженера и един снайперист. Така. Хаха. Защо иначе ще идва оттам насам? Няма логика, иначе ако не беше... Охо, добро утро! Часе. Да, прави каквото искахме. Ай! Не думай. Верно ли го дропнахме? Но мразата го каза по 620 пъти. Те ни... Тук на инженерите им казвам честито. Те всичко го правиха и след това им го развали тоя. И не знам... Всъщност всичките пъти беше заради микрофона, най-накрая, защото ми се опираше върху анцуга. Опа! Чеш тук. И в момента съм по тениска и снимам. Аха, така ме помирай. Добре, явно ти няма умиргаш. Нещо не си получава. Тия си направили да постоянно са на тука. Това е чудо. Те са ни взели интелигенс. Всъщност той си седи и сега не бия да ходят никъде. Също не трябва да стига до там, затова аз отивам там. Където всъщност казах току-що, че ще отида. Той не е тук. Към интелигенс. Това никой няма да го пипа. Мислех, че някой също дойде. Чай малко. Тия снайперите много ме дразнат обаче. Да, един стана пюро, сега я ще стана снайпер.
А той има лук. Така, този не знам за какво пазих и аз. Да сме сигурни. Battlements. Така. Много съм добър. Ау. Не ме би. Ау. Добре, пак съм си скаут. Аз започнах по-често да играя, защото отвичих едно оръжие. Рафи БГ ли си? Рафи БГ. Рафи БГ. Някой говори. Някой вика дали сме БГ. Ами... Този човек... Чакай, БГ... Така. Сега, кой го направи това? Ей, това ми не е такива умре. Или аз. Пак ни кепчърнаха интелидженса. Тази игра нещо не ме харесва. Да не повярваш, изравниха резултата. И то си седи врат, че АФК. Яко ли му е АФК така? То не умря? Добре. Опа. Опа. Значи тук не трябваше да идвам. Също, че просто някой ще го вземе за това шаптина. Той вече е заед. Окей. Там са го взели. Да, забравих, той има такова. Това какво правя всъщност, имам някаква по-голяма сила. Ой, бегай. Що съм фейлнал, трябва да се крием. Умиргай. Ей, скачаме. Газит. Ще избягам в канала. Така. И да, хора, това беше. За още клипове лайкнете. И... да. Чао!